Здравейте, приятели! Ето, че измина цяла една седмица и отново сме заедно в уречения ден и час за новата ни среща в Балкан Фолк. Радвам се, че мога да ви посрещна в минутите на предаването и днес те ще бъдат интересни, защото сме избрали изпълнение на, да ги наречем, отличниците в фестивално лято 2015. Ето музикалния ни избор. Вечеря и Радо и Ситно хоро. С тези две песни на смесен камерен хор към Народно читалище Развитие, град Бяла Слатина, ще стартираме днес. След тях ще продължим с рубриката Откритие и с представенето на музикална група Балти към Център за култура и образование при община Бабит, Латвия. За днес плануваме и смесен шопски танц от репертуара на танцов състав Българче към Народно читалище Труд и постоянство село Челопеч, Софийско. Втората половина от днешното издание на предаването ще отделим за класацията Песен на месеца. Днес предстои да преминем през пълния и регламент. В началото на предаването ще чуем изпълнение на смесен камерен хор към Народно читалище Развитие Бяла Слатина. Госпожа Пламена Гешкова е ръководител на формацията. Съставът имаше изява в дните на 12-то издание на Черноморски събор Еврофолк в Китен. Кога е създаден хорът? Преди няколко години е създаден хорът на основата на група за стари градски песни «Нежен спомен». Впоследствие се превръща в хор, който има разнообразен репертуар, не само това, което изпълнихме при вас. Какъв е репертуара? Най-различни песни изпълняваме, както класически произведения, така и жанрови, стари градски има в репертуара, как видяхте, изпълняваме обработен фолклор, разнообразен. Малко повече за хората в този състав. Какви са по професия музикално, от кога се занимават? Ами доста от хората цял живот се занимават с музика, макар и не е професионално занимание. Имаме изключителни гласове в формацията, имаме
лекари имаме, компютърни специалисти, най-различни професии са включени в хората, които пеят тук. Общото, което ги обединява, е желанието да пеят. Изключително силно желание за занимание с музика и много силни като екип. Всъщност, това е. Този репертуар сега, който чухме, да поговорим за него. Представете произведенията, автор. Първата песен, която изпълнихме, Вечера и Радо, е една прекрасна родопска песен в обработка на Филип Кутев. Втората е Заради тебе, моме мори, а третата е на Сенка Растоянов, Ситното хоро, което предишен ръководител на формацията Нежен спомен е направил аранжимента, който прозвуча. Николай Алексиев се казва, да. За първи път участвате в Черноморски събор, нали? Да, за първи път очакваме. Участваме. Да. Какво ви доведе тук? По много интересен начин, мой бивш ученик, който също е диригент, ми даде информация за това, за този фестивал. И оттам проследихме, нали, какви са координатите, как са нещата и се включихме. Решихме, че можем да отговорим на изискванията. Какви впечатления събрахте? С прекрасни впечатления, разбира се, сме от фестивала. Много ни е интересно, много е приятно, условията са чудесни. Всичко е както трябва. Следващите минути ще ви представим един състав, който ще ви впечатли с нежните си изпълнения. Става дума за музикален ансамбъл «Балти» от град Бабит, Латвия.
Характерното за тези изпълнители е, че свирят на инструменти коклер, които са популярни и са характерни за латвийския фолклор. Госпожа Валда Багата е ръководител на формацията, която взе участие в последното издание на световния шампионат по фолклор World Folk. Съставът от Латвия беше един от номинираните за голямата награда на шампионата. Добре дошли в България. Как се чувствате в този момент? Очень хорошо чувствуем, потому что чувстваме се много добре, защото е хубаво да сме на фестивал, да чуем и да видим как свирят, как танцуват другите участници и въобще да бъдем тук, на това красиво място. Всички сме много щастливи. Представете ни сега състава, каква е историята му? Група Балти из Бабиите. Это совсем не маленький городок, недалеко от нашей столицы. Група Балти е от град Бабит, селище в близост до нашата столица Рига, Латвия. Всички сме учили в музикално училище. Някои вече са го завършили, но продължават да свирят на кокле и си мисля, че им харесва. Каква музика изпълнявате? Изпълняваме латвийска народна музика и също така пеем. Свирим и класическа музика, обработки на класическа музика и съвременна музика също. Представете ни инструментите, на които свирите. Инструмент называется кокле. Инструментът се казва кокле. Това е латвийски народен инструмент. В древността е бил такъв, малко по-маничък. Ние сме свирили също и на по-големи инструменти. Усъвремененият инструмент дава възможност да се свирят повече неща на него. Има цели 3 октави, дори повече, 3,5. Може да се свири много и различна музика. Народна и, както вече казахме, класическа. Костюмите? Костюми у нас вид земе. В Латвии у нас 4 таки большие региона. В Латвия има 4 големи региона и нашите костюми са от вид земе, където се намира и нашия град. Тези костюми са вид земски. Девойките, които не са омъжени, имат такива красиви венци, а по-възрастните момичета имат такива шапчици. Разкажете ни за родния си град. В Латвия първи ети рукописи уже с 13 века, но въобще... Първите ръкописи в Латвия са от 13 век. И тъй като Бабит се намира близо до столицата, разбира се, районът е бил населен от древността. Сега има примерно 10 000 жители. Града не е далеч от морето. Впечатление от шампионата? Я думаю, що очень такие яркие... Впечатленията ни са много силни. Успяваме и да свирим на концертите и малко да си почиваме. Много благодаря, че предоставяте такава възможност да бъдем тук и да участваме в този фестивал. Фолклорът за един по-добър свят. Под това мото се провежда тази година фестивала. Може ли фолклорът да направи света по-добър?
Ну, я думаю, что да. В Европе очень много разных народов, но каждый имеет свою культуру, свой фольклор, и, конечно... Мисля, че да. В Европе има много различни народи, и всеки има своята култура и своя фолклор, и това е най-интересното. Защото когато отидем в големите градове и държави, то е горе-долу същото, но народът е друг. Например, България, тя е голяма, а Латвия е по-малка. И имаме много различен фолклор. В Латвии уже как бы меньше, но очень много разной фольклоры, да? И я думаю, что только сами своей национальной... Мисля, че дори само заради своите национални култури ние можем да бъдем приятели. След изпълненията на ансамбъл Балтия е време да се върнем към нашинския фолклор. Ще го направим с народен танц. Предлагам ви да видим изпълнение на танцов състав Българче от Челопеч. Художествен ръководител на формацията е Борислав Ковачев. Изпълнителите получиха първа награда Златен Орфей в 12-то издание на Черноморски събор Еврофолк. Thank you.
Вече сме в минутите на рубриката ни «Песен на месеца». И тъй като това е първата ни среща за месец ноември, това означава само едно, че ще видите класацията в пълния и вид. Ще си припомним в началото, кои бяха четирите песни, които си оспорваха вашето внимание и вашия интерес през месец октомври. Ще излъчим песента победител. След това е време за жребия. Накрая ще имате възможност да видите и новите четири песни, които ще участват в класацията ни през 11-я месец на 2015-та през ноември. Но сега всичко по реда си. Слушаме песните на октомври. През октомври 2015 година в класацията «Песен на месеца» участваха песните. Като първо предложение слушахме Елено Чедо, изпълнение на квартет «Луди млади град Пловдив». Претендент под номер 2 в същата класация и през същия месец слушахме Влезнала е Гинка, фолклорно трио Феникс към Народно читалище Никола Йонков Вапцаров 1908. Град Червен бряг изпълнява песента. Продължаваме с припомнянето на третото предложение за месец октомври 2015. Видо Видо пее хор за многогласно народно пеене Кохортис, село Кортен, община Нова Загора. Остана да ви припомня и четвъртата песен от класацията «Песен на месец октомври» – «Зарад тебе, моме». Песен от репертуара на вокална формация «Череби» към Народно читалище «Развитие 1873», град Пещера. Така изглеждаше класацията ни през месец октомври. Сега да видим какво решихте вие, зрителите. Бързам да ви дам отговор на въпроса, който ви вълнува, коя е песента победител. Тя е с заглавие Елено Моме, а изпълнението е на квартет Луди млади от град Пловдив. Честито казваме на изпълнителите и на всички, които гласуваха за тях. Слушаме изпълнението им още веднъж. Елено Чедо, Елено едно ми чедо на Продължаваме напред. Време е да разберем при кого ще отидат музикалните ни награди. Шанс да ги спечелят имат всички зрители, които са гласували за една от песните, независимо кое място е заела тя в класацията. След като направихме това уточнение, е време да изтегля първият печеливш. Това е Евгений Димитров от София. Казваме честито на Евгений Димитров от София. Той печели първата награда. Кой ще спечели втората? Време е да разберем и това. И така, това е Фани Николова от Сунгурларе. Фани Николова от Сунгурларе печели втората награда. Остана още само една. Тя ще е за кого? Тази трета, последна награда е за Елеонора Мирчева от град Кардам. Честито на Елеонора от Кардам. Дами и господа, това са печелившите. Честито на всички, които имаха шанс този път. Вие може да гласувате за една от песните, които ще видим сега. Първата от тях е Влезнала е Гинка. Изпълнителите са от фолклорно трио Феникс от Червен бряг. Тяхната песен е първо предложение в класацията ни за месец ноември. Влезнала е Гинка, мамо, влезнала е Гинка, мамо, влезнала е Гинка, мамо, влезнала е Гинка, бащина градинка, мамо, бащина градинка, да на перегинка, мамо, лятна меровинка. Mama.
Предстои да слушаме и фолклорна формация Челеби с песента «Зарад тебе, моме». Изпълнителите са от Пещера. Пожелаваме и на тях успех в класацията през месец ноември. Зарад тебе, моме, мори, калтраме до троша. Зарад тебе, моме, мори, калтраме до троша. Предстои сега да слушаме и Йово и Йовке. Тази песен изпълнява групата за автентичен фолклор към кметство, квартал Църква и 16-то средно общо образователно училище Свети Свети Кирил и Методи, град Перник. Успех на изпълнителите! Йове! Канят ме, мамо. Така се казва последната песен, четвъртото ни предложение в класацията за месец ноември. Изпълнителите са от мъжка фолклорна група На здраве. Формацията е от град Шумен. Успех им желаем! Канят ме, мамо! Приятели,
това е всичко за днес. Сега може да гласувате за песента, която ви е харесала най-много. Но правете го на телефон 062-62-34-64 или пък ни пишете на адрес град Велико Търново, пощенска кутия 27 за Балкан Фолк. Кодът на старата столица е 5004. Третият вариант за връзка с нас е в интернет. Balkan Folk, klomba.eurofolk.com е адресът ни в мрежата. Довиждане! До следващия път. По същото време. Желаем ви много усмивки!